Тази вечер в емисията Вести ще видите. Започна асфалтиране на улици в Дупница. Поставиха по златен купол на черквата Покров на Пресвета Богородица. Увеличиха капацитета на хосписа в Бобов дол. Добър вечер, дами и господа, вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Към тема, която следим, действително ли са застрашени стенописите в църквата Свети Спас край Дупничкото село Червен брег? И какво отговориха от исторически музей по повод изказаните съмнения за работата на екипа, извършил археологическото проучване? Коментар е на директора на музея в Дупница, Анелия Геренска. Стенописите и средновековния храм бяха повода да се насочи вниманието към черквата Свети Спас в село Червен брег. Това каза директора на историческия музей в Дупница Анелия Геренска. Тя е категорична, че стенописите, които е видяла през 1995 година за първи път при посещението си в храма, са в същото състояние, в което ги вижда в последните години. Това е документирано със снимки, правени през годините. Но мисля, че тези стенописи аз за първи път, когато попаднах там, през 1995, започвайки в музея, защото тя беше ново открита от колегите музейни работници, беше останала малко встрани от научната така общност и предприеха действия за декларирането им като паметник на културата, художествен и архитектурен. Сега, когато отивах там няколко пъти, мисля, че те са в абсолютно същото състояние. Предприятите с така, както казвате, фундация реставраторски дейности на господин Илия Борисов, мисля, че допринесоха по-скоро да се видят част от, лицата на стенописите, поизчистени са, но не бих казала, че това, без да съм специалист, разбира се, чисто в стенописната реставрация, че това по някакъв начин е укрепило стенописите. А археологията наоколо, не бих казала и с какво би могла да наруши стенописите. Първо, там където сме правили изкопи, които са в близост до самата църква, а ние знаеме, че не трябва да сме толкова близо до стените и сме правили тези сондажи на метър и половина, два от самата стена на църквата, те са били засипани, защото знаем, че рискуваме те да се напълнят с вода. И това е един вид отводняване по този начин, по който сме го направили. Така че не виждам с какво археологията би. По-скоро дейностите, които бяха започнали лятото, когато се опитахме и слава Богу успяхме със съдействието и на кмета на село Червен бряг да спрем, щяха според мен не толкова да подпомогнат стенописите, колкото да разрушат храма, защото те бяха започнали изкупни дейности буквално до самия ъгъл на църквата. А тя е вкопана, тя е без основи. Анелия Геренска допълни, че там има съчетание на късно античен и средновековен паметник и те не биха си позволили да разрушат единия за сметка на другия обект. Двата в съчетание ще донесат много повече ценна информация и биха представлявали интерес за туристите. И знаете, че това е и виждането на община Дупница, която подкрепи църковното настоятелство, отец Костадин, който също пое такъв ангажимент, нали, да може да се укрепи църквата, но трябва да се направи археологическото проучване, за да се входират някакъв, да се изготви някакъв технически проект. Ние за това щадим храма и работим встрани от него, за да очертаем ранно християнския храм и да измъкне максимална информация за него, а след това техническия проект да предвиди какво от ранно християнската базилика може да бъде така издигнато, без да се нарушават някакви, нали, норми и измислици да се правят, и в същото време вече консервацията на средновековния храм. Анелия Геренска каза още, че според нея отводнителният дренаж, за който от Фондация Свята България заявиха, че е наложителен, няма да допринесе за стенописите. Анелия Геренска не приема обвиненията, че обектът умишлено се руши. Освен това са спазени всички изисквания за консервация на обекта. А навсякъде правим временната теренна консервация, така както е по закон. В смисъл, че ние съхраняваме разкритите археологически структури с текстилно, геотекстилно платно, слагаме отгоре, където е необходимо, само камъни, където е необходимо и пръса, в зависимост от структурата, която трябва да се съхрани. И това навсякъде се прави.
Просто там, където сондажите са, рискуваме, са затрупани, т.е. ние сме проследили културния пласт, това беше и целта, нали, на тези сондажи, да проследим дълбочината на културния пласт, да се съобразим с нивото, до което е достигнало. Знаеме, че вече че църквата буквално е вкопана в стерил, т.е. под нея не. Те преизползват наистина много от рано християнския храм в средновековния храм, но те я фундират върху стерил. Това беше целта на сондажите. И те отново са засипани, защото точно там да не се превръщат, но от другите археологически изкопи няма какво да се случи на храма. В качеството си на какви господата правят заключения, констатации и оценки за труда на археолози и специалисти от Министерство на културата? Всички три археологически сезона проучванията са били приемани от комисии от Регионални исторически музей в Кюстендил, Националния институт с музей Камбан и Министерство на културата. Те какви са на обекта? Собственик е църковното настоятелство в село Червен брег. Жителите на селото, кмета, никой не е бил уведомен и от никой не се иска мнение или разрешение, коментира още Анелия Геренска. Тя обясни, че археологията е научна изследователска дейност, регламентирана от закона за културното наследство. Никой следовател-археолог не може да предприеме проучване без съответното разрешение, което се издава от Съвет за теренни проучвания, който се сформира със заповед на министъра на културата. За да бъде издадено такова разрешение, археологът трябва да отговаря на определени изисквания, уточнени в закона, и да подготви предварителна документация за обекта, която представя на съвета. Към останалите теми в емисията, засилено полицейско присъствие ще има през предстоящите почивни и празнични дни в Дупница и региона. Целта е да бъдат ограничени предпоставките за възникването на пътно-транспортни произшествия. Пътни полицаи ще следят за водачи, употребили алкохол и наркотични вещества. През трите празнични и почивни дни ще има засилен контрол по пътищата в Дупница и региона. Предвижда се да бъде проведена специализирана полицейска операция, за да се ограничат предпоставките за възникване на пътно-транспортни произшествия, да се предотвратят нарушения на закона за движение по пътищата и да се подобри безопасността на гражданите. За времето от 5 до 7 май ще бъдат извършвани засилени проверки на водачите за алкохол и правоспособност. Униформените ще следят за превишена скорост чрез мобилните и стационарни камери. При осъществяването на контрола по безопасност на движението по пътищата ще се извършват проверки за невръчени електронни фишове и неплатени глоби по закона за движение по пътищата. Ще бъдат предприемани действия по връчването на електронните фишове или отнемане на шофьорските книжки до заплащане на дължимата глоба. Пътните полицаи ще упражняват стриктен контрол по спазването на заповедта на Агенция Пътна инфраструктура за въвеждането на временна организация на движение на камиони над 12 тона по републиканската пътна мрежа. Движението за тях е забранено за времето от 16 часа до 20 часа на 4 май и от 14 до 20 часа на 7 май. Пътните полицаи ще предприемат и действия по улесняването на пропускателната способност чрез регулиране и насочване на автомобилните потоци. Започна асфалтирането на улици с сменен водопровод Велико Търново, Ропотамо и Средец. И още важно за дупничани в жилищен комплекс Бистрица, там неделя и понеделник няма да се работи, съобщиха от администрацията. Започна полагането на нов асфалт по улиците Велико Търново, Ропотамо и Средец в Дупница. Освен нова настилка, по трите улици се изграждат и нови тротуари от фирмата, спечелила обществената поръчка. Тротуарите, които се изграждат, всъщност не са с плочки, а се полага асфалт. След приключване на асфалтирането, по улиците ще бъде положена и улична маркировка. Трите улици са със сменен водопровод още миналата година, когато беше проведена обществената поръчка за избор на изпълнител за асфалтирането. Въпреки че дейностите се забавиха, изпълнителите все пак ще спазят договора и ще изпълнят спечелената поръчка. С започването на рехабилитацията на уличната мрежа ще бъде възстановена маркировката и в целия град. В неделя и понеделник ще бъдат преустановени изкупните дейности в ЖК Бистрица, съобщават от общинския пресцентър. Това са се уточнили на среща днес кметски екип с фирмата изпълнител. От администрацията обясниха, че е създаден режим на движение в квартал и ще бъде проходимо до всеки блок в двата почивни дни. Следващата седмица ще се въведе нов режим на движение на градския транспорт, за което ще бъде подадена допълнителна информация. Общински съвет Бобов дол при актуализацията на инвестиционната програма в частта капиталови разходи. Съветниците гласуваха и увеличаване на капацитета на хосписа, както и годишния отчет на медико-социалното заведение за миналата година.
На редовно заседание Общински съвет Бобов дол прие предложението на кмета на общината, адвокат Елза Величкова, за трансформирането на целевата субсидия за капиталови разходи в целеви трансфер за неотложно текущи ремонти на общинската улична мрежа. Съветниците гласуваха и актуализацията на инвестиционната програма в частта капиталови разходи. Със свое решение местния парламент прие предложение на кмета за увеличаване на капацитета на хосписа, където от 20 местата стават 22. Съветниците в Бобов дол гласуваха и годишния отчет на хосписа, като цифрите показват печалба в размер на 1000 лева през изминалата 2017 година. Общински съвет Бобов дол гласува и проекта на годишния план на дейностите за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Бобов дол през 2018 година. Съветниците приеха и плана за действие през 2019 по изпълнението на Общинската стратегия за развитие на социалните услуги. Съветниците дадоха и своето съгласие община Бобов дол да кандидатства с проект по трансгранично сътрудничество с Македония. Съветниците приеха и годишните отчети на читалищата в общината. Единствено отчета на читалището в Големо село не беше приет заради липса на вносител, като документът ще бъде разгледан на следващо редовно заседание на Общински съвет Бобов дол. 8 моторни превозни средства има намерение да продаде община Бобов дол. Местният парламент даде съгласие за стартирането на процедура по продажба чрез публичен търг. Сред превозните средства има леки товарни автомобили и тежка техника, която е негодна за ползване. 8 моторни превозни средства, които са негодни за ползване, има намерение да продаде община Бобов дол. Техниката се намира в гаража на общинското предприятие Чистота, озеленяване и благоустройство. В списъка са включени един камион Нифа, булдозер, два леки автомобила ВАЗ, три моторни превозни средства от марката УАЗ и един товарен автомобил ГАЗ-66. За моторните превозни средства има изготвена пазарна оценка от лицензиран оценител. Общата сума за 8-те моторни превозни средства е в размер на 7050 лева. Със свое решение Общински съвет Бобов дол даде съгласие за започването на процедура за продажба, като се предвижда това да стане чрез публичен търг. В случай, че никой не участва в процедурата и няма проявен интерес към моторните превозни средства, те ще бъдат бракувани и предадени за вторични суровини. От всички моторни превозни средства в най-добро състояние е камиона ИФА, който доскоро е ползван за опесъчаване и снегопочистване от служителите на общинското предприятие в Миньорския град. Чрез публичен търг се предвижда да бъде продаден и 350 ватов водонагревателен котел на твърдо гориво, чиято пазарна оценка от лицензиран оценител е в размер на 3500 лева. Котелът също ще бъде продаден чрез публичен търг, което Общински съвет Бобов дол гласува на свое заседание. С позлатен купол от днес е камбанарията на храм Света Богородица. До края на месеца там трябва да приключат и ремонтните дейности. Една от най-старите църкви в района Света Богородица в Дупница вече е с нов и позлатен купол. Той тежи 430 кг, изработен от неръждаема ламарина, която от едната страна е позлатена, обясни управителя на фирмата, извършваща ремонта, Валентин Георгиев. Самата ламарина е внесена от Украина. Всички куполи, всички черкви в България използват този тип ламарина, която кара повече време и няма почти 100 години да промени цвета си. Купола е изработен тук в майсторите, които са от село Саморамово. Те са хората, които направиха самия купол. Кръста разбрахме, че всъщност той е реставриран, а не... Да, който сме го носили в Радомир, първо сме направили песокострой, след това се потапя в вана, стои около 24 часа, за да може всичко, което е по него, като ръжда и други примеси, да отпадне. И след това е накелиран със същата боя и е позлатен. Ремонтните дейности в храма трябва да приключат до края на месец май, като освен отвън има работа и вътре. Вътре е отделен проект, който се прави по други начала. Не съм запознат. Не. Друга фирма е. Но по принцип на дарение се прави и си го правиме ние. Участваме и ние, но не е включен в проекта. А вътре какво трябва да се прави? Вътре трябва да се боядисат таваните, да се има пръскана мазилка без стенописите. Нямаме право да пипаме стенописи. Това е окончателното. А отвън какво има още да се прави? Отвънка трябва да се сложи, още има от този тип ламарина по скатовете, след това покрива да се довърши и с фасадна мазилка да се мине цялата черква. Плочата са загиналите във войните дупничани през 1912-1918 години и иконата, които се намират над входа, са опаковани, целостта им е напълно запазена, каза Георгиев. Ремонтните дейности се извършват със средства от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерски съвет след изготвено искане от община Дупница. Храма се нуждаеше от ремонт, за да бъде запазен и съхранен за поколенията.
Десетки санкции са наложени заради установени нарушения на общински наредби за последните 10 дни. Санкционирани са собственици на коне, кучета, глоби са наложени за паркиране на автомобили в общински зелени площи и за незаконно рязане на дърва. След сигнал на граждани, служители от контролно звено и отдел екология са санкционирали дупничанин, извършил нерегламентирано рязане на дърва в района на топлата вода. Служителите установили на място мъжа, докато се готвел да транспортира дървения материал. На извършителя е съставен акт, който ще бъде в размер от 100 до 300 лева. За периода от 23 април до този момент са наложени и немалко други санкции. За установени нарушения по наредбата за отглеждане на домашни животни, птици и пчелни семейства на територията на община Дупница са съставени 3 акта. На собственици на коне, оставени без надзор и пуснати свободно на паша в частни земеделски имоти на територията на Дупница. В законоустановения срок ще бъдат издадени актовете, които са в размер от 250 лева до 500 лева за физически лица. Съставени са и 3 акта на собственици на кучета за това, че техните домашни любимци не са регистрирани съгласно изискванията на наредбата за регистрация и отглеждане на кучета. 10 глоби с фиш на собственици на моторни превозни средства са наложени за паркиране в общински зелени площи. За увреждане на декоративна растителност, изразяваща се в разлепване на рекламни материали и монтиране на табели са съставени 2 акта на нарушители от град Дупница. Направени са и 2 предписания за вдигане на шум в часовете от 14 до 16 часа от извършване на авторемонти и строително-ремонтни дейности в града отново след сигнали на граждани. Сигнали могат да се подават денонощно на дежурните телефони в община Дупница. Силвия Димитрова, която дълги години работи по проблема домашно насилие, представи първата си книга. Часовниковата кула е почти роман, подготвен в продължение на 2 години. След Дупница ще бъде представена в Благоевград и София. Силвия Димитрова работи по проблема насилие вече 15 години. Именно практиката ѝ е в основата да напише първата си книга, която е заглавила Часовниковата кула. Отнема и 2 години да напише книгата, за да покаже на хората, които не вярват, че има изход, че всъщност изход има, стига те да пожелаят. След като я прочитат, те биха могли да се справят и сами с проблема или най-малкото да си зададат въпроси. Книгата, да, акцента ѝ е психологическото насилие. Главната героиня е жена, като действието се развива в терапевтичния кабинет. Т.е. това, което се случва като отношение, като говорене между терапевт и клиент. И акцентът е върху психологическото насилие. Но иска ми се да подчертая, че психологическото насилие може би не е в онзи контекст, в който може би повечето хора го разбират. По-скоро в книгата аз показвам каква е нашата отговорност като хора за това какво ни се случва. Защото моето разбиране е, че когато има насилие, има участие и на двамата партньора. Има отговорност и на двамата по-равно. Тоест, ако един я упражнява насилие и отговорността за това е негова, другият пък има отговорност за това, че допуска насилие върху себе си. И в книгата всъщност хората ще намерят въпроси на отговори защо допускам насилие или защо упражнявам насилие. Да, акцент е върху психологическото насилие, но това важи и за другите видове насилие. Главната героиня – събирателен образ на многото жени, преживели насилие, а случките, описани в книгата, са измислица. Преживяванията обаче, емоциите, чувствата и промяната са автентични. През това преминава всеки един човек. Избора на заглавие на книгата не е случайно. Именно Часовниковата кула се вижда от кабинета й. И аз много често седя, гледам през прозореца към кулата и размишлявам как да продължа работата си с определен човек, с който работя. И някак си без да се усетя, тази кула стана герой в моята книга, като това е един метафоричен герой, но много важен герой, защото тя олицетворява родителя. Родителя, който всеки един от нас би трябвало да има. Един родител, който е подкрепящ, разбиращ, който винаги е на разположение на детето, удържа емоциите му, били те хубави или лоши. Родителя, който показва грешките на детето, но в същото време не обесценява детето заради тези грешки.
Книгата е структурирана така, че пресъздава промяната, която една жена постига вследствие на двугодишна терапия при психотерапевт. Промяната в усещането за самата себе си, света около нея, семейство, колеги, приятели, общество, както и всички съмнения, които съпровождат този процес, болките и страховете, разколебаването и надеждата, съпротивата на нейната промяна от страна на всички около нея, разказа още Силвия Димитрова. Предстои представяне на книгата в Благоевград и София. Ученици от основно училище Евлоги Георгиев Дупница взеха участие в ателие по иконопис. Организатор на проявата бе местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, а поводът – предстоящия Гергьов ден. За да се отбележи предстоящия Гергьов ден, един от големите християнски празници, местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към община Дупница организира и проведе ателие по иконопис заедно с ученици от основно училище Влоги Георгиев. Заниманието премина под ръководството на ръководителят на арт-ателие Дон Кези Елена Маролевска. Тя обясни на учениците характерните особености и етапи, през които минава изписването на една икона. Самата икона, която им предлагаме да направят, тя в малко по-улеснен вариант, съобразен е с тяхната възраст, така че смятам, че ще се справят. Най-важното е да спазват класическия начин на работа. Иконата се рисува върху дървена повърхност, която предварително е грундирана. Изображението го откопират върху нея. След това започват да запълват формите с основните цветове. При иконописта винаги се рисува с темперни бои и се започва от тъмно към светло. Това е така горе-долу по-характерното. Също друго характерно за иконописта, което може да кажем, е, че при нея се изобразяват именно оголемяване на очите, например, устните се рисуват по-малки при иконите, някои икони се издължават или други пък се намаляват. С това всъщност иска да се покаже, че иконата е част от един по-различен свят, по-духовен и по-извисен, не като земния. Ученици от 5 и 6 клас на основно училище Влоги Георгиев за първи път сами рисуваха икона и се справиха чудесно, влагайки старание и желание да изпишат иконата на Свети Георги, която да занесат вкъщи. Целта на ателието бе да се покажат добрите примери, както и децата да научат нещо ново, полезно и по-различно. 20 май е крайният срок за записване в Международния фолклорен фестивал Сапарева баня 2018. Тази година организаторите са предвидили и специални награди. За 20 май най-късно любителите на песения и танцов фолклор могат да се запишат за участие в Международния фолклорен фестивал Сапарева баня 2018. Заявката за фестивала може да се свали от сайта на община Сапарева баня. Организатори на фестивала са Общината и Народно читалище от Извора 2013. Фестивалът е с конкурсен характер и се провежда винаги в края на месец май в рамките на общинските празници на Сапарева баня. Тази година фолклорният празник ще се проведе в дните 26 и 27 май на амфитеатър Гейзера. Припомняме, че възрастови ограничения за участие няма. Възрастта е означение само в конкурсната програма и при оценяването. Организационният комитет си запазва правото да фотографира, филмира, записва и излъчва в ефира на местни и национални медии изпълненията на участниците с цел създаване на архив и реклама на фестивала без да плаща права и обезщетения. Тази година ще бъде присъдена и специална награда за най-добър детски танцов състав. Предвидени са и още специални награди под формата на изработване на клип за изключително добро изпълнение в областта на фолклора на индивидуален изпълнител, ансамбъл или група. Четвъртият международен фестивал Сапарева баня тази година ще бъде проведен под егидата на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и ще бъде под мотото „Това е България“. Информация в аванс. Денят на храбростта и празник на българската армия 6 май ще бъде отбелязан в Дупница. Честването ще започне от 10 часа на площад Свобода с вдигане знамето на България. Ще има молебен и освещаване знамето на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Дупница. Ще бъдат поднесени венци на паметника на подпоручик Змяров в района на храма Свети Георги. Организатори на честването са община Дупница, местния съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва и читалище генерал Георги Тодоров. И в края на емисията едно съобщение от Кабелсат Запад. Касите на Кабелсат Запад няма да работят на 7 май, понеделник, когато е официален почивен ден в България.
От 8 май касите ще работят с нормалното си работно време. И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. Събота ще преобладава слънчево време. Около и след обяд главно над югозападна България ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на места там ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Минималните температури ще бъдат между 10 и 15 градуса, а максималните между 25 и 30 градуса. През следващите 3 дни ще се развива купесто-дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи с грамотевични бури. Ще духа умерен до силен вятър от северо-изток. Температурите слабо ще се понижат и максималните ще бъдат между 20 и 25 градуса. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип, приятна и спокойна вечер!